Двобоя на игрището в село Преселец започна спокойно, като първата опасност бе пред вратата на домакините. Още във втората минута Славилов от гостите излезе на стрелкова позиция, но стреля слабо в ръцете на вратаря Шиазир Мустафов. Постепенно футболистите на Ракета изнесоха играта изцяло в половината на гостите, като обръче пред тяхната врата се затякаше с всяка измината минута, а гола висеше на коса. В 12-та Георги Дамянов изведе отлично Мустафов, чиято прострелно центриране създаде суматоха пред вратата на Въбел, но гол не падна. В 14-та минута пък вратаря на Въбел Владимиров парира удара на Белялов с глава. Минута по-късно най-после логичното се случи и резултата в мача бе открит. Васко Василев от около 25 метра фронтално пред противниковата врата отправи силен удар, топката срещна напречната гърда и се отзова в мрежата за 1-0. В 20-та Белялов засече отлично центрираната от Борисов топка и удвои преднината на отбора си. В 25-та Месут Мустафов с неудържим пробив отляво подаде на непокрития пред противниковата врата Белялов, който на празна врата вкара своя втори гол в матча за класическото 3-0. 10 минути по-късно резултата можеше да набъмне, но Месут Мустафов изпрати центрирната отдясно от Юсуфов топка с глава право в ръцете на вратаря. След почивката Месут Мустафов взе диригентската палка в свои ръце и след няколко пропуска и атрактивни изпълнения за публиката отбеляза два бързи гола. В 68-та минута след асистенция на капитана Сашко Петров отблизо увеличи на 4-0. В 70-та Мустафов технично увеличи и на 5-0, а минута по-късно отново той пропусна Дуспа отсъдена за нарушение срещу включилия се в атаката Георги Дамянов. До края футболистите на Ракета се забавляваха на терена. В 74-та минута развихрилият се в тези минути Мустафов технично покачи на 6-0 и се реабилитира, като отбеляза своя хектрик в матча. В 81-та минута триходова атака Борисов Милев Мустафов завърши с гол на последния, който увеличи голата си сметка с четвърто свое попадение за 6-0. В заключителната част на срещата се отличи влезлият като резерва Михаил Милев. В 85-та минута той откри голата си сметка за 8-0, а минута преди края оформи крайното 9-0. Голям отбор,